И пъпка и всякакви фулдове, молдове, всичко юзва. Аз си реюзвам кендито винаги накрая, демек, за да, такова, да съм сигурен, че е пукнато все едно. 31 атака, все едно бях повече атака преди. Бим са, аз съм срещу Ползен. Аз съм срещу Ползен. Добре. Добре, цъкна. Яла ни махнах с цъкането, какво стана просто? Добре, цъкнах го пак. Убил го. Убил го, добре. Аз и летиш ме хора сега срещу мен ли си? Срещу някой друг не го бях цъкнал. Чоп съм просто. Добре. Яваш ме уби, уби ма. Не бях на фул етка. Дай, би го. Тисна фул, дай, дай. Биш го, дай. Не ми кажи само, че ще се губиш. Би го. Би го, просто атаквай, просто не дей бяга, атаквай. Ти го биш с твоя демидж, демек ти ще дай, той се ревайвна, ти си давай. Уби го. Не, ти го уби. Не, той ти умря, бат. Спри рекординга.